Здравейте, от доста време не съм снимал комикс видео, затова мисля, че моментът е подходящ и си взех доста комикси, които са доста любопитни също така. Ето го първия, нека да не увъртам много. Първият е Black Set, всичко рухва, втора част. Аз не съм от най-големите фенове на Black Set, но прочетох малко от първи том онлайн на английски език и страшно много ме впечатли. Реших да събирам всички книжки на български език заради красивия арт и прекрасния сюжет. Много хубав комикс, не съжалявам, че започнах да го чета. Очаквах с нетърпение втора част на всичко рухва и ето най-сетне е при мен. Ето това съкровище Lucky Luke, втори том, което както първи том съдържа отново три книжки. Под небето на запада, Лъки Люк срещу Пат Покер и Извън закона. А пък тези три книжки събрани на едно съдържат, ето тук отзад пише 7 незабравими истории. И какво по-хубаво комикс четиво за празниците от Лъки Люк. Много хубав комикс, много. Лъки Люк, втори том. Първи том, ако помните, беше син, втори оранжев, ще видим трети какъв ще е. Death Note. Нито съм чел манга Death Note, нито съм гледал анимето Death Note. Фен съм на арта, въпреки всичко, колкото и парадоксално да ви звучи. Този досаден етикет отзад ще го махна. Това е Death Note Short Stories, кратки истории. Ето тук са описани тези 6 кратки истории. Нямам никаква идея за какво иде реч в Death Note. Но пак казвам, фен съм на всякакъв вид кратки истории и реших просто да експериментирам. От опит глава не боли. Дъкбург Травала. Втори том от приключенията на любимите ни пътоци. Тук не мисля, че има нужда да обяснявам. Дайте на пауза, ако искате да прочетете описанието отзад. Надали има фен на комиксите, който да не е чел нещо свързано с пътоците от Дъкбург. Дъкбург, трети том, 7-те златни града на Сибола. Обръщам, който иска да даде на пауза да прочете. Ами, ето това е равносметката ми от коледния пазар, така да се каже, на Озон.бг с намаленията. Това са комиксите, които си взех. Lucky Luke, Black Set, Death Note и Дъкбург. Двата тома. Втори и трети. Мисля да започна с Death Note, тъй като е нещо напълно ново и непознато за мен. Затова мисля първо да започна с Death Note. Не знам какво да очаквам. След това ще премина към Black Set, всичко рухва, Lucky Luke и за десерт двата тома Дъкбург. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е било интересно, може да се абонирате или да оставите едно харесване, коментар. До нови срещи!